Изберете учебниците на издателска група Просвета и през новата учебна година. Защо учителите избират учебника по български език за 7-ми клас на Просвета София? Учебникът завършва поредицата от учебници по български език на Просвета за прогимназиален етап, в основата на които е поставена работеща методическа концепция, гарантираща успех при усвояването на темите от програмата. Информацията е поднесена кратко, ясно и едновременно с това научно коректно. Приложените в учебника подходи са апробирани в реалната училищна практика. Урочните статии са добре структурирани по устойчив модел с постоянни рубрики и лесна ориентация в съдържанието. Съдържанието е поднесено така, че учебникът да подпомогне учениците при подготовката им за националното външно оценяване след 7-ми клас. Задачите са разнообразни по тип и по степен на трудност. Знанията и уменията на учениците може да се затвърдят и развият чрез допълнителните задачи от учебната тетрадка. Не на последно място, за функционалността на учебника допринасят отличният му графичен дизайн и илюстрациите. Не пропускайте да направите работата си още по-ефективна, като използвате и помагалата на Просвета, създадени за целенасочената подготовка на седмокласниците за националното външно оценяване. Електронният учебник по български език за 7-ми клас предлага видеоуроци с учител по всички теми от учебното съдържание, както и видеоуроци, специално предназначени за подготовката за националното външно оценяване. Здравейте, приятели седмокласници! Много се радвам, че сме заедно, защото днес имаме особен урок. Нямам търпение да ви кажа всичко онова, което е предвидено от учебната програма и е свързано с нашата много важна днешна тема. Но да видим дали ще се досетите за какво ще говорим от началото, което съм приготвил. Много удобни са кратките електронни уроци и интерактивните задачи от различен тип и с различна степен на трудност. Всички ресурси в електронния учебник се обогатяват периодично. Всеки учител, избрал да работи с учебника на Просвета София за 7-ми клас, получава учебник, книга за учителя, учебна тетрадка, както и неограничен безплатен достъп до платформата Е-Просвета. Е-Просвета получи специалната награда за най-добър учебен материал в Европа за 2021 година.